заради това, за да хване аудиторията по-рано. Август месец, без да броим, не дай си Боже, някакви инциденти, скандали и така нататък, не се случва нищо особено. И за да могат да по този начин, макар че хората преки по-рядко са пред телевизорите, за да могат и по този начин те да задържат вниманието. Освен че с идеята да ви превърнат в колкото е възможно по-дългосрочни зрители. Виж вече съдържанието, когато говорим за съдържанието за това, което се излъчва.